Китайката Джан, която беше втора с 9.28.54, тя поне беше по-близо до постиженето си, 9.29.52. Вече е време за бягането на 200 метра с участието на Ивет Лалова. Тя беше седма на световното първенство в Пекин в тази дисциплина, с личен рекорд именно от Пекин 22.32. Китайката Уей на девета пътека, Кени Уитни от Съединените щати на седма, Мирел Аоре от Кот Дивуар на шеста. На пета легенда в спринта Вероника Кембъл Браун. Три пъти олимпийска, три пъти световна шампионка. Взе бронз на последното първенство на планета в Пекин в тази дисциплина. Кендис Макгроун от Съединените щати на четвърта пътека. Тифани Таунсънд, също от Съединените щати. 22-26 е личният рекорд на Таунсънд. На Макгроун 22 секунди и една стотна. Аниша Маклафлин, Уиби от Ямайка. И още една китайка на първа пътека, Лин, която никога не е слизала под 23-30. Кембъл Браун спечели в Шанхай 200 метра през 2012 с 22.50, но рекорда на турнира е 22.36 на Блесико Гагбаре от 2014. Вече имаше доста добри резултати през годината. Дафне Скиперс, световната шампионка, е номер едно в ранглиста с 22.25 от турнира в Гейнсвил на 22 април. Тони Буй от Съединените американски щати спечели в Насао с 22.26. Вероника Кембъл Браун има 22.29. Така че от тези, които участват тук, най-бързата. Първи старт за годината за Ивет Лалова. Пожелаваме и успех. Нито една не успя да се откъсне в първите 5 метра. Сега обаче Аоре. Аоре добре излиза. Вероника Кембъл Браун до нея. Маклафлин също. Ивет Лалова е четвърта. И може да атакува трето място. Не, остава четвърта. 22.73. Много добре премина виража. Първите, да се каже, 50 метра нямаше разлика. Хандикапа, който имаха на старта, изгледаше, че е същия. Ето вижте, това и тук започна вече придвижването напред на Аоре. 23.04 е времето на Ивет Лалова за четвърта позиция. Кембъл Браун на една десета след Аоре, 22.82, Маклафлин трета, 22.94. Това беше първо бягане на 200 метра за сезона за Аоре. Преди това на 100 с всяко бягане беше по-бърз. 11.16, 11.06, 11.02. Аоре беше 6-та на 200 метра на олимпийските игри в Лондон, 7-та на 100. Москва на световното първенство взе сребърни медали в двете дисциплини. Четвърто място за Ивет Лалова на 200 метра, пето за Мирела Демирева в скока на височина. Българското участие във втория турнир от Диамантената.